Вие сте с политиката на прицел. Вижте темата и събеседника до края на предаването. Заплахи към журналисти. Прокуратура на прицел. Говори Недялко Недялков, издател на информационна агенция ПИК. Казвам добър ден на господин Недялков. Добър ден. Заплахата, всъщност, зрителите на телевизия СКАТ знаят, тези на BTV Нова няма как да знаят, защото просто не беше обърнато внимание, но заплахата е към господин Недялков от страна на бащата на Кирил Петков и тя беше излучена в жив ефир по телевизия ПИК, сайта на агенцията. И предлагам господин Недялков направо да чуем за какво става въпрос, защото то е доста брутално. Да видим. При теб са идвали хора и са искали 5 милиона от теб. Защо? Какво има в това да бъде споделено? В крайна сметка ти си очевидец на тези търгашества. Защо да не ги кажеш? Защото нищо не променя и защото в момента е една бухалка, която Недялко я развява и то е за мен с извинения, бих му счупил главата, ако може. И въобще нямаше да имам свян от Господ, от никой бих му е срушил. Защото той е и за мен. Недялко, Недялко. А там олипката шервам нещо с него. Моля ти се, искам да си запазя доброто чувство и се боря с това нещо, да си запазя доброто чувство към теб. Петко, посъветвай сина си Кирил да отговори на моите въпроси. Защо го рекетира Радостин Василев? Имало ли е разговори за 500 000 евро на калпак за отцепване от Има такъв народ? Това не е верно. Не е верно. Ти в момента се фиксирала на Радостин. Разбирам те. Може би аз съм се фиксирал върху други хора, както съм се фиксирал. Избъркаха много. Върху Недялко, Недялко. Моля ти се, Соня. Много ти се моля. Искам да си запазя доброто чувство. Много сбъркахте, господин Петков, тук. Много сбъркахте с това, което казахте. Много сбъркахте. Настоявам да ми се извините, защото аз това го излъчвам в момента и вие публично заплашихте да ми не знам какво главата. Я да го А, продължавате, не ви отива. Не ви отива. Не ви отива. Не ви отива. И сега, обяснението, само да цитирам обяснението. Вие сте затъмнили най-сочната част. Защо? Ами защото защо? То хората видяха. Извод. Той ми каза, че съм извод и ми каза да го духам. После каза, че съм помяр. Какво? Какво има в това? Да не използваме речника на премиерските бащи в ефир. Цитирам, а не е цитата, ама не е подходяща за телевизия. Да щупи главата по-подходящо. Това също не е подходящо. Това е заплаха. Обяснението му е, че това са... И вие даже го цитирате, въпреки всичко, господина Петков. Негов пост във Фейсбук. Това са български журналисти и ПИК е българска медия. Бях шантажиран, като ми се обадиха по телефона и ме записаха. Обаче вижте сега скриншот от телефона на Соня Култоклива, защото оттам се чува Петко Петков. Всъщност той пръв е звънял. Да. След което тя го набира, след което той звъни два пъти и пак се чува. Защото той пак се включва нещо. Аз съм свидетел, той се обади. Ама той се обади, доброволно се обади с цялото съзнание, че е в ефир. И че това се чува от неограничен брой хора и гледа. Искал да каже нещо. Искал да изкаже своята автентична позиция, своите чувства, да ги артикулира публично. Всъщност това е искал. Странни чувства. Не, от една, но не може по този начин да се заплашва. Вижте, вижте. Вие предприехте ли някакви действия? Да, аз обявих публично, че ще подам жалба. Подадох такава жалба в Софийска районна прокуратура за закана за убийство. Вече очаквам прокурорите да си свършат работа и да преценят дали има състав на престъпление, дали може да бъде повдигнато обвинение по наказателния кодекс, защото този член от НК закана за убийство е сериозен и предполага ефективна присъда, между прочим. Но въпросът, пак ви казвам, не е в моя частния случай. Въпросът е в прецедента. Първо, че това нещо се случва публично, безцеремонно, като изблик на абсолютно чувство за ненаказуемост, чувство за недосегаемост и второ, липсата на, което е по-притеснително за мен, е липсата на всякаква обществена реакция. И вие казахте, BTV Нова няма да се излъчи, аз не съм имал илюзия, че това ще се излъчи, аз съм от лошите журналисти, не съм от добрите сили, аз съм дамгосен, етикиран, жълт, не знам какъв, няма проблем, затова свикнал съм с тази публична съдба, която спохожда всеки, който се опитва да пише истината. Отделна е по-важна тема за мен е мълчанието на политическия противник, политическия опонент на Продължаваме промяната, партия ГЕРБ.
Наистина е изумително, господин Николов, че аз получих подкрепа от всякакви партии, хора, благодаря за което. Единствените, които замълчаха, дори не ми изпратиха един такъв таен СМС, това са депутатите и ръководство на политическа партия ГЕРБ. Това е наистина смразяващо, защото за мен е показателно какво ни чака и какво се готви след 2 април. ГЕРБ се оплаши да защити един журналист, не мене, но един журналист, който е заплашен фактически с убийство, за да не разсърди бъдещия си коалиционен партньор, за да не създава напрежение в уйдурмата, която се готви на българския избирател след 2 април. Господин Борисов нощи в едно интервю за българите в чужбина го е казал в прав текст. Единствено, да, за BG Voice казал е много любопитни неща и едно от които е, че единственото стабилно правителство след изборите ще бъде правителство, забележете, на ГЕРБ, ПП и ДБ. Това звучи много странно. Така, благодаря господин Борисов за този стабилитет. Излиза, че предизборния лозунг на ГЕРБ за стабилна България предполага стабилност заедно с хората, които де-факто съществуват в политиката, за да унищожат ГЕРБ. Това е изненада за мен, господин Недялков, че го казва при положение, че по време на кампанията те не дават дори толкова сигнал, че биха направили подобно нещо и не спират с атаките ни към други. Да, това беше казано с нощи откровено. Плюс това господин Борисов отново се обърна, забележете, и каза, че нямало да бъде депутат. Защото ще ли да го обвиня, че се крие зад имунитета си? Нека дойде ли да го арестуват. Само преди 10 дни той каза, че този път твърдо влиза в Народното събрание, че ще спази волята на суверена и прочие, прочие. Сега ново обръщане, няма да бъде депутат този път. Разберете, имаме седмица преди изборите, имаме нова развръзка. Борисов няма да е депутат. Единственото стабилно правителство е това с ГЕРБ, ПП и ДБ. То, между другото, не беше лъжа, може би и Кирил Петков да се включи и да обясни, че не е редно така да постъпва баща му, защото сега чисто бащински да го разбере човек, но става въпрос за публични личности. Вашия баща, аз прочетох във Фейсбук, който е една от личностите на България, е далеч по-известен от Петко Петков, ми той не си позволи да отвръща с агресия. Пак ви казах, въпросът не е проблема, не е в частния случай. Когато си публична личност, ама трябва да... Проблема не е в частния случай. Проблема е в обществената търпимост към подобно поведение и към това, че чрез тази търпимост се създава прецедент. Създава се атмосфера за бъдещ терор и саморазправи. Това се задава такъв тон в обществото. Излиза, че тези хора идват или се опитват да вземат властта, за да чупят глави, за да се разправят с неудобните журналисти, общественици, политици, бизнесмени, няма значение, и че реципрочно няма никаква реакция, няма никакъв отпор от тези, които би следвало да защитят принципите на демокрацията. Само да уточним нещо. Важно е за фактологията. Да. Господин Петков, някога от вас искал ли е право на отговор? Търси ли се правата в съда? Защото той, нали, вика тук... Да, многократно в времето... Опитал ли вие? Абе, дайте, искам да кажа аз какво мисля. Той не ме е питал, аз многократно съм опитвал и на него, и на неговия син, през Соня Култуклиева, през журналисти от моята медия, през общи познати съм се опитвал да давам право на тези хора да говорят в ПИК, да коментират всичко, което е излизало в ПИК за тях. От видеото в парапета, прословутото, през разкритията за Gemcorp, Булгаргаз и прочие, прочие, прочие. Винаги това се е посрещало с ледено мълчание или с опорки от типа 2 месеца не дейте да пишете за парапета и тогава ние ще говорим. Примерно такива оферти съм получавал аз. Тоест, аз затова казах и на едно място, че за мен тая закана за убийство е изключително заради факта, че ПИК публикува видеото с парапета и десакрализира представата за Кирил Петков като почтен, семеен, религиозен, консервативен мъж. Зависи от погледа. Някой пък може да го мисли за точно за такъв. Да. Това видео с парапета, то не беше излъчено пак по големите телевизии, които го обсъждаха няколко пъти, обаче сега, ако човек не го е гледал, се чуди тия за какво. По нито една телевизия, господин Никола, вижте двойния стандарт. Представете си само последно една обратна ситуация, понеже Бойко Борисов, неговия баща е починал, но примерно сестра му или дъщеря му, ако беха заплашили с убийство Иво Прокопиев, да кажем.
какво ще се да се случи в държавата, какво късане на ризи щеше да има, какъв обществен потрес, какъв ропот, какви живи вериги, какви извънредни включвания на емисиите вечерните. Само си представете. Може, ако е роднина на Борисов, може би щеше да стане. Но интересното да. Е, че прокуратурата излезе. Аз пуснах тази пресконференция на прокуратурата. Само ние завъртяхме цялата. Да, само вие завъртяхте. В телевизиите. Не. Разбира се, че беше е така. Намекнато, после излезе публикации, мисля, че и при вас, че Кърл на Прокопиев се заканвал. Обаче да. цялата пресконференция беше усмяна. Или цензурирана. Ама, вижте сега, това е ефекта на дефекта. Това ще се случи поради липса на този отпор, за който ние говорим. Ето сега господин Борисов казва, че мечтае да направи коалиция с ПП и ДБ, със своите палачи. Какво ще се случи? Разбира се, под напора на Козяк. Аз предвиждам, че ще има такова правителство. Правителство на омразата, тъй като тези хора се мразят взаимно. Не знам как ще влязат в общото съюз и как ще работят заедно. Но след като се случи такова правителство, Промяната ще използва гласовете на господин Борисов, за да премахне главния прокурор Иван Гешев, за да назначи удобни членове на ВСС, да избере удобен прокурор. Следващия в списъка ще бъде самия Бойко Борисов. Мечката отново ще похлопа на неговата врата в Банкя. И дори това ще бъде артикулирано като принципност. Ето, ние не жалим дори коалиционния партньор. И следващия, последния в списъка, разбира се, е президента Румен Радев. Последния така, авторитет, последния бастион на стабилност, той ще е последния в този списък. И вече след неговата анихилация е трасиран открит пътя на един неосталинистски режим, на полицейщина, на цензура, на джендаризъм, на Истанбулска конвенция, на легитимация на еднополовите бракове. Не, вижте, вие го виждате по лош начин. Този. Това се случва. Но други при правителство на ГЕРБ и ПП се случва. Други го приемат за светло бъдеще. Нека да носим лош пророк. Защото това, което вие казвате, всъщност те не го крият. Те казват, че искат смяна на главния прокурор, че искат да се разследва Бойко Борисов смяна и че искат импийчмент на Радев. Те не го крият, не е някакъв сценарий. Виждате ли, това е една логическа връзка. Те искат смяна на главния прокурор, за да арестуват Борисов и за да си подсигурят репресии спрямо Румен Радев. Всички тези неща са в една верига. Това са причинно-следствени връзки. Така да е. Мислята ми беше, че те не го крият, там и дори с това агитират. Не го крият и ужасяващо, че политическа партия ГЕРБ седмица пред изборите, сякаш въплащава този сценарий, сякаш казва, че ще се бори за този сценарий. Това е пропиляване на надеждиците на хилядите хора, които пълнят залите на ГЕРБ, които вярват Бойко Борисов, тия хора отново ще бъдат, уви, излъгани. Става малко агитационно така. Не става антиагитационно. Да не точно, ама пак агитация не е редно в ефир. Да, да, бе, вероятно. Смисъл, хората ще си преценят, може да не е така, може да си харесват, може да одобрят коалиция с ППДБ. Кой знае, ще видим. Вероятно. Нека съм лош пророк, нека съм конспиратор. По-добре би било, отколкото това, което казвам, се сбъдне, нали? То конспирации ще видим. Да. Добре, но въобще за прокуратурата не исках. Вие публикувахте още подробности около това, което изнесе прокуратурата. За какво става въпрос? Защото те, искам да ви кажа, много разсвърляха. Един час пресконференция, те не са и сега журналисти. Там прокурори бяха, ама не беше достатъчно добре синтезирано. Като не че беше изнесено някакви публично файлове пускаха, добре. Да. Не беше систематизирано, нямаше някаква планта изведена. Това е отново сбъркан пиар, за съжаление. И в крайна сметка хората останаха наистина с усещане за разпиляност. Някакви разговори, някакви флашки, някакви паметни записки и бележки, които по същество не говорят нищо. Моето притеснение е, че прокуратурата се е обърнала на медийна редакция. И главният прокурор, вместо главен прокурор, работи като главен редактор на медия. И по-важно за тях е публичният ефект, а не реалните действия. Няма нужда повече от брифинги. Вие ще ги уволните от работа, ако така ви представят статия. Ма няма нужда повече от брифинги. Хората очакват реални действия и акции. Брифинга идва след акцията, след реализацията, след повдигане на обвинения, след показване на неопровержими доказателства. Брифинг в аванс
като подготовка на акция, звучи несериозно. Прокуратурата е най-силният репресивен орган в България. Не отива да излиза на брифинг и да се оплаква, че някой си готил убийство на главния прокурор. Извинявайте, не е сериозно. Главният прокурор има всички пълномощия в себе си, за да усуети това и за да накаже и арестува виновните, ако те са такива. И да каже, тези подготвяха това и затова са в арест. Именно. А тогава защо го направиха? Така и те. Ами защото това е изблик на целият разпад в държавата. Защото институциите не работят. Защото ги обвиниха, вие го правите, за да се намесите в кампанията. Защото прокуратурата не е прокуратура. Опозицията не е опозиция. Правителството не е правителство. Полицията не е полиция. Защото всичко е фасадно и симулативно, за съжаление, в тази държава. И повярвайте ми, понеже ще кажете, че пак агитирам, но хората осъзнават това нещо. Подценяват интелигентността на българина. Той ще ги накаже зловещо на 2 април. Така си мисля аз. Да, ние това прогнозирах в предишния разговор, че на 2 април, ако не е същата ниска избирателна активност, може да е още по-ниска. Може да е, въпреки наличието на хартиена бюлетина, забележете. Но тя не беше проблема основен. Въпреки предпоставките за това да има по-голяма активност, окей, да. Така да го наречем. Въпреки тези предпоставки, партиите, институциите така се държат, че отвращават окончателно хората от въобще идеята да участват в обществения процес. А то това може би да се. Това да е плана. Може би това е плана. Това дали някой се отвратил. Да, колонизацията на съзнанието. То си върви. Нали, с един глас да получи някой, пак ще управлява. И за съжаление, пак ви казвам, най-зловеща е симулацията, играта на власт и опозиция, на противници и опоненти, на жертви и палачи. Става дума за една и съща омерта, която, уви, наистина колонизира тази територия. Ще питам така. Аз, да, понеже често пъти, нали, като търся снимки за интрото, за представянето на гостите, да, и то ми излизат включително ваши в студиото на BTV. Тоест някога все пак са ви канели. Вижте, може в BTV случвало се може би един-два пъти в много-много отдавна, да кажем. Не, аз запитам за друго. До сега попадали ли сме в такава ситуация на медийна цензура? Не. Аз съм от 90-та година. За зло ли добро си варя хляба с журналистика, говоря ви от 90-та година. Целият преход е минал през моята лична професионална биография. Такива времена не помня. Нито по Луканово време, нито по Жан Виденово време, нито по Иван Костово време, нито във времената на обръчите от фирми на Доган, нито при Орешарски, нито дори при първия кабинет на Борисов, когато наистина медиите бяха така с стиснати гръкляни. Такова чудо аз не помня. Такава омерта, такъв сговор на мълчанието, такова смълчаване на обективни факти, защото този запис, който пуснах, това е една реалност, това е един обективен факт. Независимо кой какво мисли за мен, естествено, аз не съм безспорен човек. Независимо от това има един публичен факт. Заплашват някакъв журналист с счупене на глава и това го прави не просто бащата на премиера, а човек, който е участвал в предишният кабинет като съветник в сянка. Той е решавал за пробива през Кресненското дефиле. Тошко Йорданов разказа. Да, Гроздан Караджов също. Разказаха за това, че той бил командирован в Турция, за да преговаря за газа. Татко Петко. Той го отрече после, ама... Той го отрече, но това беше свидетелство на заместник министър на енергетиката. И този човек отправя публични заплахи за саморазправа. И следва едно мълчание. Тоест, дори с негативен ефект за мене, този факт би могъл да бъде по някакъв начин оповестен, разбирате ли? Дори с необходимия коментар към това. Е, как да съобщиш, ами искат да му счупат главата и какво да кажа? Добре, така, понеже не го харесва. Заслужава си, да, ева. Не, не може дори да си това говори бих така. Приел, разбирате ли, дори това бих приел и разбрал, но не бих разбрал мълчанието, което е тъждествено и равнозначно с убийство. Информационното мълчание е вторичното убиване на един човек. Благодаря ви, господин Недялков, за това участие. И аз ви благодаря. Уважаеми зрители, това беше всичко от нас за днес. Вие останете с програмата на телевизия СКАТ. От мен от името на цели екип. Желая приятен ден.